Какво става? Аз съм Калкан Балкан и днес ще отварям яйца в Brawl Stars. Ще ги взема от шопа тук. Ето тези. Хора, сега ще ми кажете, нали събираше за скин? Да, събирах, но на мен май ще ми купуват джемове и просто не знам, много искам да си взема яйца. Ако искате още такива видеа, не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото. Добре, нека да започваме. Ще купим 6 яйца, защото имам само толкова джемове. Айде, отварям първото. Чакайте, че нещо заби. Суперер. Епик. Епик. Иконка. Реар. Супер реар мутация. Набел. Пак реар, пак мутация. Това е четвърто яйце. Реар. Още една мутация. На Поко, това е пето яйце и шесто и последно. Реар. Епик. Митик. Легендари! На Джаки скин, хора! Yes! О, yes, хора! От последното яйце! Легендари! Майко! Вау! Какъв съм късметлия само! Майко, всички ми казваха, че от тези яйца нищо не се пада, но ето, че аз изкарах късмет. Добре, нека поиграем малко с новия скин. Чакайте да намеря Джаки. Ето. Знам, че ми е на 6 и така, аз не играя, но според мен скина е ужасно готин. Мале хора, не се кефа. Добре, малко ще поиграя на Brawl Ball. Майко, хора, от последното яйце, последния ми шанс точно. Аз, хора, няма да ви лъжа, мислих си, че са блинкове или скин на Брок, защото това са най-често вижданите неща от реар яйцата. Няма за какво да се лъжим. Сега ще вземат. Махам топката. Мале хора, не знаете колко съм щастлив. Майко, Шерито какво го направи само. Не можах да вкарам. Мале хора, скината е ужасно готин, брутален. Не, хора, опитах се трикшот. Както виждате, аз не съм от най-добрите на Brawl Ball. Даже да не казвам, че съм ужасно слаб. Даже не да не казвам, аз съм си. А този тук малко... Не! Взех без да исках топката. Майко! Не! Хайперчарджа. Мале хора, този крол направо ме изяде. Не, Шели, браво. Майко. Много напрегната игра. Много е напрегнато, не знаете какво ми е.
Не! Бро, Шили! Овертайм ще има. Нашия АФК! Да. Ами мисля, че това е GG. О, или пък не! Нашия се върна към игра. Давай! Бъде ти се, Шели, изпълни се! Не! Хора, мисля, че новия скин е мега як. Мале хора. Не, наистина няма никак да ви лъжа. Той май беше от Brawl Pass. Не знам, пишете долу в коментарите. Хора, с тези 6 яйца помогнах на моя отбор. Вижте, имаме 1090 яйца. Знаете ли, че така като натискате върху бъс, той всъщност се събужда и почва да ви се кара и пак заспива. Това е доста яко като мини евент. Ами, добре хора, това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате клипчето. Аз съм Калкан Балкан и това е. Чао!